този клип ще разгледаме някои нови опции, включени в модула за търсене на мастер версията на Complete Dynamics. Едно от първите неща, които се забелязват тук, е, че има много повече полета за специфични заявки за търсене в сравнение с Practitioner версията. Търсене в материя медика. В мастер версията на Complete Dynamics е възможно да се търси не само в реперториума, а също така и в книгите на материя медика. Отбелязваме долната отметка, тук, озаглавена с MM, и след написване на рубриката вече се изпълнява търсене в материя медика. Вдясно виждаме като резултати всички лекарства, както и авторите на съответната книга. Ако кликнем на съответния текст, ще се отвори книгата точно на изречението, в което се съдържат и трите написани думи, маркирано в зелено. Търсенето в материя медика винаги е на базата на изречения. Няма смисъл да намерим нашите зададени думи в различни части на текста, описващ едно лекарство, тъй като те няма да са свързани в смисъла, който ние търсим. Затова търсенето е такова, че тези думи да се съдържат в рамките на едно изречение в текста. Да се определи, що е то изречение в книга като материя медика е сложно. Както виждате, тук е трудно да се определи къде започва и къде свършва дадено изречение. Това често зависи от книгата, от автора, но ние сме намерили начин да ограничим текста до изречения, за да е по-ефикасно търсенето. Натискаме отново намери и можем да намерим същия търсен текст в друга книга. Тук виждаме, че думите се съдържат в едно много кратко, компактно изречение. Друг пример за търсене в материя медика. Кашлица, есен. Отметнали сме да търси в материя медика. Виждаме, излизат две лекарства и ако натиснем на самия текст, ще излезе точно изречението, в което се съдържат думите, и така можем да сравним дали смислово това изречение отговаря на симптома на нашия пациент. В мастер версията имате възможност да създадете и ваша собствена материя медика. Това е подробно обяснено в опътването на български, което се намира в помощ от Complete Dynamics и в модул материя медика. История на търсенето. Много ефикасно допълнение е бутонът История, който виждаме тук най-долу. Ако го натиснем, ще се покаже списък с нещата, които сме търсили последно. Просто трябва да изберем от списъка, да се върнем достатъчно назад, да натиснем съответната позиция и това ще ни върне в едно предишно наше търсене.